Вчера след обед 44-годишна хасковлийка и 80-годишен турски гражданин посетили гише на отдел миграция в полицията. Те са дошли, за да могат да подадат документи за възрастния мъж за постоянно пребиваване в страната. В този момент, когато е подала документите към гишето на служителката, жената подава и 20 лева банкнота с думите да се почерпите. Въпросната служителка веднага сигнализирала на колегите си от икономическа полиция, които дошли на място. В хода на работата се изяснило, че удостоверението на възрастния мъж, издадено от Министерството на правосъдието, че е турски гражданин, предстои да изтече в края на месеца, а това налагало да се издаде ново такова. Служителките са му обяснили, че трябва да изготви нов такъв от Министерство на правосъдието и тогава да бъдат подадени документите. И в този момент последва даването на подкуп от жената и тя е задържана до 24 часа по образуваното досъдебно производство. От пресцентъра на МВР напомнят, че даването и приемането на подкуп е престъпление, което се наказва с лишаване от свобода.